днеска, ако не играм на предател, кога? Викаш мача без значение. Как се познава, че стоеш ли си пил? За 5 секунди идва до най-край до тук. А иначе преди до центъра. Ем Широв, ти пари си резерва, бе! Я върнам тази топка, така да ти не бях сега. Gracias.
Вътре, Юли, вътре влязе! Ви, ви! Върни са! Шопер! Добре! Я бийте силно само от тона край. Тук нас не остане така, нас няма да бийте. Ти сме хора на възраст тук да направим някаква беля. Хайде всеки човек, ей! Коле да мина подар, свършия. Петър Штапаните, я го дам. Не е удобно,